Здравейте, драги приятели! Аз съм Цветелин, на това е канала Вежливия лоз представя. Днес реших да направя едно видео за 5 от всички положителни черти на корейците. Това е заглавието на видеото. За тези от вас, които са за първ път в канала, нека кажа, че каналът обхваща тематиката на живота в чужбина и в него чрез видеята, които качвам, разказвам своята история за това как прекарах 9 години от живота си в Южна Корея, специално в Сеул. Там учих, работех и отново учих и когато ми свърши магистратурата се прибрах, за да поработя малко и нататък вече ще видим как ще се развият нещата. В канала ми има качени най-разнообразни видеа, които на пръв поглед не са съчетаеми едно с друго. Затова препоръчвам да изгледате 2 от тях като начало, за да разберете цялостната структура на този канал. Това са въведението и продължението на въведението. Тях ги има в самото начало. Абонирайте се за канала ми, ако животът в чужбина и такава тематика ви е нещо интересно. Аз от своите 9 години в живота имам много какво да разказвам и смятам, че ще ви бъде много интересно. Така че, нека да започнем. Едно кратичко лирично отклонение, понеже днес ще коментираме положителните страни на един народ, а това нещо може да бъде наистина строго субективно, вие съвсем спокойно може да не сте съгласни с това, което ще кажа. Ще се опитам да бъда максимално обективен и справедлив, но както го е казал един голям френски драматург, философ и писател Жан-Пол Сартър, и цитирам: не съществува обективност без очаквания, без бъдеще, без неопределеност. Така че надявам се аз да оправдая вашите очаквания, да оправдая вашите разбирания, т.е. нашите разбирания да съвпаднат и по този начин да имате още една причина, още нещо, което да сте научили. Сега до тук вече с лиричното отклонение, айде да започваме. Когато говорим за корейците и техните положителни черти, първото нещо, което ми изплува в съзнанието, е една черта, която може да се нарече корейската дипломатичност. Това не е някаква форма на политологически такъв термин. Тук говорим за дипломатичност в ежедневните общувания, а това е именно умението на корейците да казват истината и да казват това, което мислят по такъв начин, че това по никакъв начин да не засяга събеседника. Те имат много добри говорни умения и знаят как да подберат така думите, че събеседника по никакъв начин да не се почувства засегнат. Те го правят не от някакъв страх. Това не е народ, когото можете много лесно да оплашите или който лесно почувства страх. Някой друг път ще ви разказвам за събитията през 2018-2019, когато се случи корейско-японската търговска война, за да разберете какво точно означава смелост и какво точно означава човек да си цени собственото и да се уважава себе си като човек и хората се уважат като народ. Но това в някое друго видео по-нататък ще го разкажа. Тук говорим за по-скоро за загриженост. И тя може да се обясни с много дълбоките корени на конфуцианството и будизма. В конфуцианството целият смисъл на живота се базира на хуманността и любовта към своите близки, към семейството. Всеки един благороден представител на човечеството е длъжен да се грижи за по-възрастните, да уважава и да обича родителите си, семейството си и да възпитава децата си в мир, съгласие и хармония. Човек е роден, за да обича. Нещо е такова. Второто нещо, когато говорим за корейските положителни черти, което трябва задължително да упомена, е, разбира се, това, че те не са завистливи. При нас това нещо го има. Не гледам на мене да ми е добре, гледам на Геле да му е по-зле. Или на Геле да му е ужасно зле. При тях това аз лично не съм го забелязал. Такава гадория поне не е нещо често срещано. Сега при тях по-скоро го говорим за това, че просто те не чувстват завист. До някъде това се дължи на техните високи доходи. По последни мои проверки през 2021 година, тогава минималната заплата на корейците беше някъде около 1 800 000 вона.
по тогавашния курс това правеше някъде 1700, 1680 и 90, 1700 долара. Сега, друг фактор е, че те не са и вещомани. Те, за разлика от много българи, не се затрупват с неща, които не ползват, неща, които не им трябват, а наблягат по-скоро на обучителните курсове. С течение на времето, при много хора се вижда, че когато те наблегнат на такива неща, тези курсове в последствие се изплащат под формата на допълнителни доходи, на бонуси, на възможности за кариерно развитие или за промяна на работа в друга по-голяма фирма. Все пак, колкото повече неща имате в CV-то си, толкова повече сте апетитни за големи компании, които са готови да плащат и повече. А когато имаш пари и можеш да си вземеш нещо, за какво ти е завист? Третият плюс на корейците е тяхната неконфликтност. Това е свързана с точка 1 черта, но има какво да се добави към нея. При всеки един възникнал спор между двама корейца, те избягват да си повишават един на друг тона и да стигат до всякакви крайности. Също така, те са склонни на компромиси в някакви разумни граници, разбира се. Добавете към това едно културно говорене и грижа за околните с ясно подбиране на думите и имате една много хубава рецепта за един спокоен народ. Четвъртото нещо, което аз смятам за положителна черта у корейците, е тяхната готовност да помогнат. Когато, да речем, сте в техен университет на лекция, чувате нещо, което казва преподавателя, което не разбирате. Било то изречение, било то понятие, било то термин, било то някоя дата. Винаги можете да питате корейца до себе си, било то по време на часа, било то след часа и той ще ви го обясни по възможно най-прост начин на прост език. Казвам го, все пак имайки 6 години практика в техните университети, бакалавър и магистратура. Същата работа може да се забележи и на улицата. Когато сте там и да речеме търсите някакъв адрес, не можете да се ориентирате, паднала ви е батерията на телефона и нямате интернет, съответно нямате навигатор, винаги можете да питате някой кореец минувач. От 100 човека, 95 човека няма да откажат да ви помогнат. А останалите 5, причината да не ви помогнат няма да е във вас, а най-вероятно ще е резултат от някаква езикова бариера. Защото не всеки в Корея говори английски език и не винаги чужденците, когато отидат в Корея, говорят пък добре корейски език. Така че определен някаква езикова бариера има. Другата причина да не ви помогнат най-често, но не винаги, разбира се, е в това, че там всички бързат. И ако някой бърза, може просто да няма физическото време да ви помогне. В което няма нищо лошо, поне няма нищо лошо за вас, нищо, което да приемате лично. На мен, докато бях в Корея, ми помагаха много хора, както на улицата, така и, да речем, от хората, с които съм общувал. Някои са ми помагали за намиране на работа, други са ми помагали за преместване от точка А до точка Б. Оттам насетне примерно за проекти в университета също немалко са ми помагали, а вече в по-такива близки приятелства, които са се доказали с годините, е имало хора, които са ми помагали в трудни моменти с пари. Но това нещо трябва да си го заслужите, защото в Корея не е прието и не е толкова широко разпространено да се дават пари на заем. Последното нещо, което ще коментирам у корейците като положителна черта, е тяхната работна коректност. Сега, на корейците, може би до този момент съм го казвал в другите видеа, не може да се вярва единствено и само за работно време. Ако ви кажат, че ще работите от 8 до 6 часа вечерта, задължително добавяте няколко часа към това. Но за всичкото останалото може да се каже съвсем спокойно, че те са коректни. Да речем за ден плащане на заплата. Казват ви, че ще получите заплатата си на 8 число, на 8 число ви я плащат. Където и да работите, казвам го като човек, който е работил на немалко места, дали ще работите в ресторант, дали ще работите в бюро за продажба на недвижими имоти, дали ще работите в фирма, дали ще работите
За казино не съм работил, но където и да работите, на строително обектче, казват ви, че ще ви платят на тая дата и ви плащат парите на същия ден. Също така, те са изключително коректни, когато става дума за самото плащане. Каквото сте работили, колкото часа сте работили, при каквито условия сте се разбрали в началото да работите, такова ще ви плащат и няма да ви платят нито вон повече, нито вон по-малко. Там, поне аз никога не съм се сблъскал с такова нещо. Няма такова положение. Аз работих, но накрая не ми дадоха пари и ме изхвърлиха като жално канарче. Такова нещо няма. Това най-вероятно ще бъде полезна информация за тези, които планират да работят и да си добавят някой друг допълнителен доход към стипендия или към това, което пращат мама и тате. Така че надявам се това нещо да ви бъде полезно като цяло. Това беше за днешното видео. Представих ви 5 положителни черти на корейците, които не са единствените, разбира се, обаче за тях ще разкажа в моите бъдещи материали. Сега, в това видео аз несъзнателно подложих основата за теми, които смятам, че ще бъде интригуващо да подъвчем заедно. И за да ви бъде интересно, ще направя видео по всяка една от тях, където ще дам както примери от моя живот в Сеул, така и от моя живот след като се завърнах в България преди 2 години. Абонирайте се, за да не ги пропуснете. Чао и до нови срещи! Аз бях Цветелин, а това е канала Вежливия лост представям.